Здравейте, днеска съм от 5 часа в Евроком, който желаем може да ме гледа, ще се радвам. И веднага да кажа, че сутринта излязоха две изявления, които потвърдиха вчерашния ми анализ, гледайте го на 100%. Първото е Линдзи Греъм коментира, че Пентагона е изискал милиард и трилион и 500 милиарда военен бюджет, т.е. два пъти по-голям. От 850 милиарда на трилион и 500 милиона. Заради новите войни, т.е. заради цената на защитата. Точно това, което аз вчера казах. Което означава, че те реално отчитат това нещо, че евентуално дронно атаките, ако се вдигнат до над 500, те не могат да издържат на тази война. Но аз искам да ви кажа, че дори този бюджет няма да им помогне. Поради простата причина, че те не отчитат и последствията от ударите с дрони, както и последствията от синергичния ефект на ударите с дрони, а е малко вероятно да им го гласуват. Но дори да им го гласуват, тогава, ако Иран мини на вариант до 700-800 дроно-ракетни атаки, той в момента пуска около 30 ракети на ден, в началото на войната пускаше 200-300, те са намалели 10 пъти запуските на ракети от Иран, защото установките са му разбомбени, но за сметка на това пък точността се е дигнала неколкократно, поради простата причина, че той е много тясно интегриран с китайските спътници, а отделно и руснаци му дават целеуказване, така че едното компенсира другото. Това също няма да им помогне. Втория момент, сухопътна операция. Те говорят за сухопътна операция, но няма какво да я направят. Най-реалистичното, което аз го виждам и вие ще видите, че те ще пробват американците, е да пробват да направят десант на остров Харк. Защото този остров отговаря за 90% от експорта на Иран и защото може да бъде пазен от вода. Така че очаквайте американски десант на остров Харк или Хорк. То още не се е случило, но аз ви казвам, че ще се случи. Как ще се развие този десант? Този десант първоначално, по мое изчисление, ще бъде успешен, ще може да бъде пазен от море и в последствие вече ще стане неуспешен. Поради простата причина, че иранците ще отцепят морското пазене, след което те ще направят, ще дефорсират острова. Но за мен лично няма да има нападение на суша, няма да има в Бендер Абас нападение, докато остров Харк ще бъде десантиран и вие ще видите, че това е много вероятно да се случи. Има и друг момент. САЩ и Израел са се скарали след нощните удари по нефтените обекти в Ирак и в Иран, защото това вече излиза извън официалния им наратив, че искали да сменят режима и така нататък, и тотално ги прави агресори. И втория момент Иран започна да бие по нефтените активи на щатите и по активите на залива. Тоест, американците не могат да си запазят нефтените активи в Близкия изток и са много неясно, че удрят ли на Иран заводите и НПЗ-та и той ще удари техните. Така че в момента има разкол в коалицията и предполагам, че ударите ще секнат. Но Израел ще продължи да бомби нефта на Иран, защото те нямат интерес Иран да бъде износител. И най-вече по този начин те помагат на Азербайджан, защото чрез тръбопровода Баку-Тбилиси-Джейхан евреите реално ползват азерски нефт и по този начин реално помагат и на азерите. Така че еврейските удари по НПЗ-та ще останат и Иран ще бие по НПЗ-та, докато американците не ги кротнат. И това е, което ще се случи. Каквото и да ви говорят, очаквайте десант на острова, плюс морска блокада, защото те просто са в тупик и няма какво да направят американци. Просто нямат полезен ход. Те трябва да си тръгнат, но не искат да си тръгнат. А не са готови за тази война. По никакъв начин няма и да бъдат скоро готови. За да станат готови за такъв тип война, за да могат да наладят цялата свръзка, всички операции между родови видови войски, на тях ми трябва една година. На Украйна беше необходимо година и половина да го направят това нещо, на руснаците им беше необходимо една година да го направят, и то по време на война в бойни условия с максимална интензивност, така че на американците аз ги виждам до година и половина-две. В момента те не могат да водят такъв тип война и ще я загубят. И това е. Те при всички положения ще я загубят, защото ако направят десантна операция и всичко останало, както казах, ще има успех, но до един момент после няма да има успех, а и в рамките на 3-4 месеца, ако тази ситуация продължи, Китай ще се намеси изключително очевидно. Да не говоря, че и Ким може да се намеси, а стигнали са до намеса на Ким, американците ще имат проблем, защото Ким директно ще им удари самолетоносачите, без да се замисли.
на секундата просто ще ги удари. И няма да има какво да му направят. Колкото аз като правя някакви сценарии, много хора си мислят, че това не е реално да се случи, но то реално се случва. И се случва на 100%. И пак ви казвам, ако Ким се намеси, тогава вече за американците ще стане много зле ситуацията, но мисля, че няма да се стигне до там. Аз им давам максимум още 3 месеца, защото е на една. Те войната я загубиха, всичко я загубиха, целите не си ги постигнаха. Знаете, че сина на Хамене е избран. Отварям една скоба, американците казаха, че това не им харесвало и те щели и него да го бомбят. Сега задайте си въпроса, защо за демокрация е това нещо, да убиваш лидери на съседни държави, защото не ти харесват. Те утре могат да кажат, че в село Гинци кмета не им харесва и ще избомбят на баба Гинка двора и кметството. В смисъл, не искам да говорим за право и за международен ред, това са пълни глупости. И последният смешен момент е, че официално украинците изпратиха и дрони, и инструктори, които да обучават американската войска. Те вече са толкова смешни, че опряха до там да взимат от Украина дрони и инструктори. И те днеска са излетели. И дрони, и инструктори, и прихващачи. Защото, пак ви казвам, нито могат, нито са наясно, нито ще издържат на тази война. Най-доброто е да си тръгнат до дни. Първото. Второто най-добро е да спрат с бомбардирането на нефтената инфраструктура, защото ако те продължат да удрят нефтена инфраструктура и Иран ако продължи да удря, цената на петрола ще отиде между 200-250 долара. Никой не ви говори за 150. Вече всички аналитици казват цифрата от 200-250. Аз ще кажа и нещо повече. Ако ескалира малко повече това нещо и ако иранците ударят и тръбопроводите, тогава вече цената ще отиде и на 300. При затворени Баб ал-Мандеб, затворен Ормуз, ударени тръбопроводи, отсечен Близък изток, плюс в Венецуела не може да стартира нефтено производство и Русия, ако остане под санкции, си го бройте 300 долара. И тогава вече говорим за 5-6 евро литър бензин. Това е най-грозният сценарий. Това е, което исках да ви кажа. Така че наблюдайте как ще стигнат до извода, че трябва да направят десант в остров Харк. Това е изчислено, предполагам и иранските и руските аналитици са го изчислили и ще ги посрещнат подобаващо. Благодаря ви.